Днес с още по-голяма тежест върху нас лежат очакванията и надеждите на българското общество. Именно Министерството на вътрешните работи да постави началото на процесите по освобождаване на българската държава и държавност от тежката прегръдка на олигархията, създаване на държава, в която институциите служат на народа, и поемане по нов път, различен от този през последните години на прехода. Именно тази огромна отговорност лежи върху нашите плещи и точно днес е момента да покажем, че обичаме родината и народа си и сме готови да им служим, че в това министерство понятията дълг, доблест и чест не са изпразнени от съдържание думи, а са принципи, които ни водят в ежедневната ни работа.